Дами и господа, ladies and gentlemen, Медам Земосю, премиерата. Ми да започнем от там, кога си роден. В ефир сме. Роден съм на 20 октомври 1966 година. 20 е много особено число, нали? Какво всяко... казват колегите нумеролози? Ами всяко едно число има различен заряд, различна енергия. Числото 20 естествено се базира и на двойка, нали, разделя се на две. Също така се разделя и на петица, съдържи петица в себе си, съдържи четворка. Така че фактически всички тези числа са заложени в него. Двойката по принцип обозначава определено противостояние, но също така може да означава и съюз, нещо ново, което се създава. Петицата е символ на живот, на нещо ново, което се заражда. Четворката е символ на стабилност. Какво е това? Опашката на везните ли е 20 октомври, както аз изразявам? В смисъл към края на везни, точно така. Значи аз съм роден на границата между везни и скорпион, но тук трябва да направя едно уточнение, че няма такова нещо като, примерно, роден на границата между едната и другата зодия. В смисъл човекът е или везни, или е скорпион. Той е нещо като един космически превключвател, който, примерно, върви, да кажем, цял месец и точно в момента, когато се превключва в едно мигновение, става едно штрак, превключва се и от везни Слънцето преминава в Скорпион. По същия начин с другите планети. Но, понеже Меркурий се движи доста близо до Слънцето, не повече от 28 градуса от него, и Венера също не се отдалечава на повече от 48 градуса от Слънцето, тези две планети винаги се намират в близост до Слънцето. И се получава така, че човек може да бъде роден, да кажем, в един знак, но да има, примерно, Слънце и Венера в съседния. И затова много често се получава, когато един човек е роден на границата между един знак и друг, да усеща влиянието и на двата знака, но това не е защото Слънцето е едновременно и в двата знака, а защото Слънцето е много сложно. Да, а това е защото Слънцето е... Той така е сложно, но... Трябва да ви кажа, че не е чак толкова сложно. Всъщност, астрологията, точно за това съм написал и тази книга, за да разчупя този мит, че астрологията е нещо, което е само за посветени, само за отделни личности, които са надарени с някакви изключителни дарби и така нататък. Значи, всеки един човек, който има някакви елементарни научни понятия. В смисъл, като казвам научни понятия, примерно да речем да събере 2-3 цифри заедно или да изчисли, примерно да извади едно число от друго, може да си направи изчисленията на астрологическата карта. То не е чак толкова сложно. А в наши дни вече има и компютри, благодарение на които всичко става за броени секунди. Къде си роден? Роден съм си в София и съм си израснал в България. До 21-та си година съм живял тук. Завършил съм техникум Попов. На времето беше елитен техникум. Предполагам и, че сега все още. Наскоро му чествахме 50 годишнина. След това в Русия съм живял 5 години и половина. Там имам магистърска степен електроинженер съм. А след това отидох, живях 5 години и половина в Малта. И вече от 12 години се намирам в Австралия. Вече австралийски граждани съм си. Там съм се завършил също в университета на Западна Австралия, имам една година след дипломна квалификация по компютърни технологии. Така че имам си набор от различни квалификации, а в същото време астрологията ми беше в началото хобби. От преди 15 години, когато за първи път започнах да изучавам, ми беше хобби, работих като професионален инженер. В момента нещата се обърнаха, те дори не от момента, а вече от доста години се обърнаха и астрологията вече ми е нали, се занимавам с това професионално, докато само два дена в седмицата преподавам в един колеж, който все пак си поддържам научните преподавателски способности като електроинженер. И фактически в момента инженерството ми е хобби, докато останалото астрологията ми е професия. Няма конкретен човек или вдъхновение да те запали за астрологията. Така ли станало постепенно? Ами вижте, то на човек са му заложени така общо взето, нали, заложбите в карта, като се погледне, общо взето се вижда така с едри букви, че Любомир Червенков си бил предопределен да тръгне един ден по пътя на астрологията, но стана малко случайно. Ако искате, ще ви разкажа историята точно как стана. Това беше... На ти ще си говорим, нали? Еми ви така започнете и аз така продължавам. Добре. Това стана 95-96 година, бях в Малта, точно току-що се бях оженил, току-що ми се беше родил сина.
нали, той беше на 3 месеца, когато се случи така много неприятности една след друга. Компанията, в която работех, се затвори, уволниха всички от до, оказахме се на улицата. 96-та година в България имаше развихрена престъпност, знаете много добре, не ми се връщаше насам, а там беше трудно да се остане. Изобщо беше една много трудна ситуация. И аз вървях на улицата и си мислих защо ми се случват тези неща, а в джоба си имах 10 паунда, което по тези пари беше някъде около 50 долара и това ми бяха парите да се храня цяла седмица, защото нямах и доходи. И както си вървях по улицата, видях една голяма книга, тя точно беше отпечатана тогава, която е на Джули и Дерек Паркър, най-големите доайените на западната астрология. И виждам книгата «Астрологията на Паркър», която струваше точно 10 паунда. И аз изпаднах в една страхотна дилема. Дали да ям нещо тази седмица или да не ям, но да си купа книгата. И след половин час в размисъл, накрая реших да купа книгата и оттам целият ми живот тръгна просто в съвсем друга посока. Хамлет помага в живота често? Да, точно така. Не напразно Шекспир го е написал. Изгряващия знак какъв е? Моят изгряващ знак е Лъв. Фактически зодия Везни с изгряващ знак Лъв. Значи разликата между асцендента и изгряващия знак, аз доста често давам това сравнение, като един автомобил. Ако погледнем автомобила на външен вид, значи модела, марката, цвета на автомобила, регистрационния номер, това всичко е слънчевия знак или така наречената зодия. Всеки си знае зодият. Но асцендента се определя по часа на раждане, се определя по място на раждане и това е скрития двигател, който задвижва човека отвътре. И фактически се получава така, че понякога един автомобил може да изглежда на външен вид като Ферари, а да има фактически много слаб двигател, а в същото време един Трабант, примерно на външен вид, може да има двигател от Ферари. Или, примерно, може да има и съвпадение. Понякога се случва и така. Но фактически основната задача на един човек, който започва да се самоизследва по-подробно, е това да може да приведе в съответствие и двигателя си, и външния си вид. Тоест да постигне най-доброто и двата свята. В този не толкова стандартен и забавен и достъпен и интересен стил е написана цялата книга. И са разказани всички неща. Аз чета много така, такъв тип литература, която излиза на българския книжен пазар и смятам, че основното достоинство, освен богатството от факти, е начина по който си, по който говориш с читателя, защото всъщност ти общуваш с него, докато го пишеш. Целта на тази книга е не да наблъска някакви знания в главата на читателя, а просто да го подбуди, да го подведе, да го насочи към определено развитие. Аз дълги години работя като преподавател вече, нали, и в качеството си на инженер, и в качеството си на астролог. Имам много ученици в Австралия, вече от 6 години вода класове и за начинаещи, и за напреднали, и езотерическа астрология. Така че преподавам и в коледжа, и в центъра по астрология. И може би оттам някак си вече с течение на годините ми стана като навик да мога да се изразявам сравнително ясно, ако нали за това става въпрос, начинът на изказ. Но вие разбирате сами, че аз като преподавател не мога да ви науча нищо. Аз мога само да ви потикна, да ви подбудя да си спомните това, което вие вече знаете. Тоест, вие вече го знаете, вече е заложено във вас, но аз по един начин така съвсем лекичко съм се постарал да потикна читателя тези неща просто да излезат на преден план, за да може да се постигне едно духовно развитие, за да може човека сам да тръгне по определен начин на развитие, който той смята правилен за него. Книгата, премиерното и представяне беше преди дни. Издателство Кибея, не случайно това издателство, помага тази книга да се роди и надявам се с помощта на разпространителската мрежа в България да стигне до повече хора. В България има интерес към астрологията, но като всички неща в противоположни посоки. Ще ни се разсърдят ли, ще се обидят ли всички онези твои и мои колеги, които списват астрологичните колонки в вестниците и списанията? Като кажем, че това, което вършат, е глупаво.
Той е въпрос на личен избор. В Австралия аз съм публикувал тонове, просто имам цяла камара, е толкова грамадна камара. Тук съжалявам, че читателите не могат да видят колко голяма ви показвам в момента по австралийските вестници и списания. И са ми предлагали оттам да пиша точно тези неща. Тези, които имат неща. Камера на компютрите, виждат. Виждат и книгата, така че така. Не е проблем. На мисълта ми, ето такава е камарата, нали, от вестници и списания, където съм публикувал в австралийската преса и са ми предлагали дори за много пари, нали, да правя точно това нещо. Примерно месечен хороскоп за всички зоди. И аз категорично отказвам. Защо? Защото не можем да вземем 7 милиарда население на Земята, да ги разделим просто в 12 категории и да кажем, че днеска всички лъвове ще имат един прекрасен ден, а утре всички деви ще имат най-лошия ден през живота си. Това е едно такова упростяване. Ако вземем Слънцето, само Слънцето е да кажем 5% от това, което е заложено в личността на човек. Освен Слънцето, имаме още Луна, която може да бъде някъде познат. Имаме Меркурий, имаме Венера, имаме Марс. Те могат да бъдат в различни домове. Между тях съществуват различни аспекти. Как можем ние да ги разделим така? Ако вземем поне асцеданта и Слънцето, ако вземем 12 по 12, 144 комбинации, съм съгласен, да. Обаче, кое е това списание, което ще се съгласи да публикува 144 комбинации, нали? И колко хора знаят асцеданта си и слънчевия си знак. Но трябва да се стигне до там, за да може да се правят някакви щогоде поне лични предсказания, а не такива общи разделени само на 12 категории. Аз съм си представила много често, че човек вади визитна картичка, да, и на нея, освен името, е написано кога е роден и в колко часа, така, или просто е написано кое къде е. Да, картата, кръга, фактически астрологическия кръг. Знаеш колко ще улесни нещата? Кирил Стойчев, който е председател на Българска астрологическа асоциация, ми даде визитната си картичка преди няколко дни, точно така, както вие описахте. Нам е нарисуван точно неговия кръг с планетите по домове и по знаци. Значи, ето виждате, че това е възможно и хората го правят, но целта на тази книга е също така такава, като ние с вас седнем да си говорим в същото това студия след година-две, да можем, примерно, да кажем, ами вижте, моето Слънце в трети дом прави, примерно, един секстил към Марс в първи дом или нещо от този род и тогава хората ще разберат за колко става въпрос. Ето, за това говорим. Сега на много хора, сигурно им звучим като аватарци. Еми то, всяко едно начало е трудно. Но това искам да подчертая дебело. Да подчертая дебело. Книгата е доста дебела, както виждате, но всеки един човек може сам да разтълкува хороскопа си. И затова съм го сложил на първа страница. Разтълкувайте хороскопа си сами. Българинът е под много силен козирог, нали? Но това не означава, че не може, ако седне половин, един час на ден е необходимо. Всичките инструменти съм дал в книгата. В интернет страницата ми има огромно количество информация, съвсем елементарно е написана за всеки един читател. Сетих се за нещо. О, току-що се сетих. Има една пословица. Ако искаш да нахраниш човек, улови му риба. Точно така. Това е написано в Библията. А ако искаш да му дадеш хляб за цял живот, го научи да лови риба. Точно така. Ти това си направил. Точно това правя. Учи хората как да ловят риба. Вие сте в часа на синята мъгла, когато друго време и друга да няма. Ралица Георгиева е звукорежисьор. В студиото на живо е Любомир Червенков, както обявих в анонса за нашата среща. Топ астролог. Много модерно, така да се казва. Така и в една от телевизиите, където гостуваше, те обявиха. Ми изчервявам се, не знам какво да кажа. Това от фамилията. Сигурно. В България печелиш популярност на шумялата през 2006 година защита на единствената астрологична карта на българския етнос. Когато прочетох това, се замислих, това означава ли на българите, но все пак много хора, евреи, арменци, турци, роми и някои други са родени на тази географска ширина с български паспорти. Ти тях не ги включваш в български етнос, така ли? Не. Тук трябва да се направи разграничение между нация и етнос. Етноса от астрологична гледна точка, и не съм го измислил аз, заслугата за тази карта е на Михаил Борисович Лебин, който е ректор на Московска академия по астрология.
Фактически той е създателя на тази карта, но това, което направи аз през 2006 година, аз участвах на двете кръгли маси, които бяха организирани по това време от българските астрологични среди и смятам, че успешно доказах картата на българския етнос, защото идеята в етнос е съвсем различна. Значи, по принцип, в мунданната астрология може да се направи карта на държава, а може да се направи карта на етнос. И Левин изхожда именно от това, че трябва да се вземе тази начална точка, когато възниква изобщо българския етнос и когато възниква руския етнос и кога възниква американски, австралийски и така нататък. Ние с него работим заедно по тези въпроси. Например, американският етнос възниква в момента, когато за първи път бял заселник стъпва на континента и се заселва там постоянно. По същия начин се изработва картата и на австралийския етнос. В България картата на българския етнос се изработва за момента, когато българите стъпват на наша територия и изключват съюз с местните славяни при един магически ритуал, който се извършил през 680 година на 24 април, точно в полунощ, 4 минути преди полунощ. И от този момент нататък, при смесването на жертвената кръв между двете животни, които са преведени в жертва от страна на прабългарите и славяните, се става символичното смесване на кръвта между тези два народа и оттам тръгва вече българския етнос. Значи, историята на една държава има прекъсната история, а историята на етноса има непрекъсната история. Споменахте евреите. Ето за евреите по същия начин. Етноса има непрекъсната история. Евреите имат периоди, когато са имали държава. Имали се периоди, когато са нямали държава. Имали се периоди, когато са имали две държави едновременно. Нали? И по същия начин и българския етнос. Ние сме имали периоди, когато сме имали държава, имали сме периоди, когато сме нямали държава, а по време на Източна Румелия и княжество България сме имали две държави. По същия начин и в Германия. Германия също беше разделена на две държави. Може да се прави астрологична карта и на държава, но е най-добре да се вземе карта на етноса, защото това е началният момент, откъдето тръгва целият този процес и той има непрекъсната история. За това става въпрос. Как мога да съм сигурна, че Цезар е роден под слънчевия знак на рак? Кой е роден по слънчевия знак? Цезар. Че е рак? Не знам, не мога да коментирам. Аз не знам за кой Цезар става въпрос. За легендарния Цезар. И не знам. Римския пълководец. Не мога да коментирам това, кога е роден. Не, въпросът ми е, можем ли да бъдем сигурни в това, защото в много видове литература се изписва еди кой си роден под знака на еди какво си. За това не мога да кажа. А те са родени преди новата ера. Специално за картата на етноса мога да кажа, че е доказана от тази гледна точка, че по тази карта се направиха няколко важни непредсказания, нали, тенденции се предвидиха и те абсолютно точно се сбъдват. Например, по картата на етноса аз направих прогнозата още през 2006 година, че България ще влезе в Европейския съюз именно на 1 януари 2007 година, без никакви предпазни клаузи, докато другите, нали, казваха, че това няма да стане, стане с много предпазни клаузи и точно така се получи. Например, миналата година още казах, че излиза един аспект, една опозиция между Слънце и Марс, също в картата на етноса на България, която обозначава една напрегната обстановка от страна на държавната власт с групировките в България и това излезе като публикация в медиите под заглавието, че силово налагане на ред в държавата предвижда астролога Любомир Червенков. Съгласен ли, че това нещо в момента се извършва? Ето това съм го казал преди една година и така нататък. Тоест... След като съобщи, че ще изпаднем в тотална криза, така смисъл ще усетим през октомври, аз вече съм напълно спокойна. О, не, само момент. Аз какво казах? Аз казах, че излиза един положителен аспект между Венера и Юпитер, който е започнал от края на 96-та година и ще приключи към края на октомври 2010-та. Тоест става въпрос за 14 години период на икономически подем и развитие. Именно, и затова казвам, че съм се успокоила вече. Не страдам от тая работа, че. Да, но този въпросния положителен аспект ще приключи към края на октомври. Той беше действително положителен за икономическото развитие на България, но се очертава, значи следващия положителен аспект няма да започне в карта на етноса преди началото на 2013 година. Затова тези хора, особено които теглят кредити, трябва да бъдат много внимателни през следващите две години, защото не се очертава лесно и бързо излизане от кризата през следващите две години. Затова ставаше въпрос. Имаме ли обяснение професионално, астрологично за вулкана?
Този вулкан беше много интересен, защото една доста известна личност дойде при мене за консултация точно една седмица преди вулкана. Тя е известна къде? Няма значение, България. И трябваше да пътува за Лондон. И стана въпрос, че така погледнах и по картата и казах, викам, значи не те съветвам да пътуваш на тази въпросна дата, ставаше въпрос за неделя, викам, те съветвам, защото по вашата карта излизат много негативни аспекти, има задръжки обикновено в полети, не се осъществяват тези неща. Въпросната личност обаче каза, не, аз със сигурност трябва да отида, много са ми важни нещата и така нататък, трябва да замина. Викам, добре, хубаво, както си решите, нали? Вследствие на което обажда ми се в неделя и казва, ти какво направи? Викам, какво съм направила? Аз не гледам телевизия, аз не знам какво е станало, нали, този ден. И тя вика, изригна вулкан и аз не мога да замина, летище София е затворено. Ти го направи това нещо. Викам, аз като астролог не мога да направя нищо, но действително излиза във вашата карта, нали, беше, излизаха негативни аспект. Но мисълта ми е, без да искам, нали, си направих реклама, сега ми се приписва, че и вулкана се изригна благодарение на мене. Но тези неща действително излизат по един съвсем научен начин. Смисъл такъв, когато на човек, примерно да речем, но става въпрос пак, карта трябва да е направена по дата, част и място на раждане, а не по някакви общи, нали, тълкования, тогава може конкретно в карта на човека да се направят, примерно, тенденциите, кога е най-подходящото време, примерно, да се пътува зад граница, кога е най-подходящото време да се започне нов бизнес, кога е най-подходящото време да се учи и така нататък. Няма да те питам за приоритетите на западната астрология, защото те са очевидни и доказани в професионалното ви братство. Аз съм много по-така устроена като природа в западното мислене. Будистка никога няма да стана и друг път съм го казвала с огромно уважение към необятната източна култура, но все пак най-голямата привилегия на западната астрология в едно изречение. Най-голямата привилегия е практическия подход, т.е. практичното разрешаване на нашите проблеми. Когато при мен идва един клиент, обикновено въпросите са от рода как ще се оправим в семейството си, ще имам ли пари, за децата как върват нещата. Ето тези неща. И западната астрология ни дава отговор. Какъв е смисъл, например, да получим една теоретична разработка, какво ще се извърши през следващите 5000 години на Земята и в еди коя си планета, в еди кое си измерение, 6, 7 и така нататък, какво станало, когато на нас реално в практичния всекидневен живот ние нямаме отговор на определени въпроси. Именно в това се състои силата на западната астрология, че дава тези отговори. Може ли да се направи сериозна и професионална астрологична карта и прогнози на институция като Дарик Радио, примерно? Да, разбира се, обаче трябва да ми кажете точно деня, часа и мястото, от което за първи път са се появили в ефир. Тогава може да се направи. И часа мога да ти кажа, даже. Да, разбира се. Аз в момента не разполагам с компютър, но в момента, в който седна пред компютъра и вие ми дадете тези данни, ще направим хороскоп на Дарик Радио, както съм правил и на вестници, и на списания, и на много други неща. Можеш ли да ми обясниш от астрологична гледна точка, защо допреди години обожавах слънчевата светлина, жегата, горещината, обичах много да бъда на слънце и сред слънцето, а сега изключително удоволствие ми доставя, когато се излива навън пороен дъжд, какъвто очакваме след няколко часа. Това са такива едни емоционални настроения на човека, които могат да се проследят, примерно, по транзитите в астрологичната карта, но които лично аз не отдавам някакво особено значение. Ще ви кажа защо. Защото наталната карта на човека, т.е. по деня, часа и мястото на раждане, определя около 60% от това, което е заложено в човека. 30% са така наречените прогресии ден за година, които могат да се определят на базата на движението на планетите всяка година. И 10% отгоре са тези транзити, за които се пише понякога във вестниците, че днес везните ще имат еди какъв си ден, утре лъвовете еди какъв си, които също могат да се направят точно на базата на личния хороскоп. Но виждате ли какво се получава тук? Значи, ако примерно
в рождената карта на човека, тези 60%, основите на пирамидата, така да се каже, са примерно, там има заложба за емоционално такова едно преживяване. Човек е много такъв насочен към изкуство, към музика и така нататък. Това нещо там излиза. Тогава той, независимо дали навънка е жега или какво е положението, той винаги ще си бъде насочен и предразположен към това. Ако човек, примерно, има примерно 7 планети в Козирог и е земен, практичен и така нататък, няма значение дали навънка вали дъжд, грее слънце и така нататък, той ще си мисли за парите, за къщата, за автомобила и за практичните неща. Затова аз обръщам повече внимание именно на наталната астрология и затова книгата ми е написана именно за наталната астрология. Питам така, съвсем опростено. Хармоничен ли е този човек, който има в астрологичната си карта и от земята, и от водата, и от слънцето, и от въздуха? Ако липсва един, два или три елемента и то е преобладаващо едно или преобладаващо две, какво от това? Така, значи четирите елемента, ако примерно в картата преобладава огън, тези хора обикновено са свързани с динамизъм и действие. Ако в картата преобладава земя, тези хора са прагматични, земни и материалисти малко повече. Ако в картата преобладава въздух, тези хора са интелектуалци. Нали? И ако в карта преобладава вода, тези хора са свързани с емоции, чувства и настроения. Сега, естествено, в най-добрия вариант е да ги имаме горе-долу равномерно разположени. Но вие сама разбирате, имаме 10 планети и 4 елемента, значи при всички положения ще има някакво несъответствие. Това е едно. Второ, което има някои хора, които имат много силно ударение на един от елементите. Примерно, само огън излиза или само вода, или само два елемента. Тогава се получава един дисбаланс, но той пак не може да кажем дали е добър или лош. Просто дадения човек, да кажем, целият му живот е действие, ако само за огън става въпрос. Но не е особено емоционален. От астрологична гледна точка, какво е обяснението, че се чувстваш добре в Австралия? Ами, просто на мене ми е ако погледнете моята лична карта, ще видите, че мен просто ми е предопределено беше да емигрирам. Аз не съм го знал на времето, когато съм го направил. Но просто и специално това место, където се намирам, в Пърт, е най-подходящо за мене за творчески процес. Ето цялата тази книга съм я написал там, за публикации. И най-редовно ме търсят от България. Независимо, че съм в Австралия, аз не съм изчезнал. Аз съм си там, по интернет се осъществява връзки и така нататък. България също много си обичам. Както ви казах, израснал съм тук до 21-та си година. 22 години вече съм имигрант, нали? Значи езика си го паза, чита си по интернет какво става в България, не съм се изолирал, но той е като все едно две майки. Имате рождена майка, която ви е дала, примерно, някаква любов и ви отгледала, а после имате доведена майка, която пък ви обезпечила материално. И си ги обичате и двете, и те са ви двете майки. Така е при мен. И са жените ли? Хайде да не започваме за жените. Но и там има, може би, определена двойственост, да. Въведение в западната астрология на Любомир Червенков. Правим премиера на книгата на Кибея в ефира на Дарик Радио в часа на Синята мъгла. Къде по света се изучава астрология? На много места. Най-авторитетните. Еми, в България ми се струва, че най-авторитетно е Московска академия по астрология. Най-близо ми е. На Михаил Борисович Левин. Като че ли така от колегите съм видял най-много завършили там. Но и в Австралия има учебни центрове, много авторитетни в UK, нали, в Англия и в Америка. Това са фактически по западната астрология. Най-големите авторитети са в Америка, в Австралия и в Англия. Докъде стигаш? Замисъл. Докъде стигаш в работата си на астролог? Всичко, което виждаш и по някакъв начин, защото израза предсказание не е съвсем точно, така. Но всичко, което регламентираш в облечено в мантията на един сериозно стоящ факт, всичко ли е възможно да бъде изчислено? Хайде така да го задам въпроса. Значи тук трябва да поставя да подчертая дебело, че астрологията по принцип не е наука за предсказание. Тя е наука за себепознание. Ако ние се изучим много добре отвътре себе си, ние можем да почнем в кавички да предсказваме какво ще ни се случи.
Давам следния пример между физика и астрология. Физиката изучава, защото аз съм и, нали, знаете, и инженер, имам си инженерно образование, така че аз съм си научен човек. Аз няма да взема да изучавам нещо, което няма научна основа. Ако вземем един предмет, примерно, ето да кажем, взимам тази бутилка, нали? Вода е. И я държа ето така над пода. Ако сега си отворя пръстите, какво ще стане според вас? Вие ми кажете, какво смятате, че ще стане, ако си отворя пръстите? Различни неща могат да станат. Ще падне ли тази бутилка или не? Не знам. Да, очакваме да падне и да се разлее водата. Еми, значи ви правите предсказания. Нали така? Да. Значи ви знаете бъдещето. Вие знаете какво ще стане. Ще падне бутилката и ще се разлее страхотен водата. Страхотен пример. Така. Еми, ето по същия начин е с астрологията. Значи физиката изучава материалните движения на материалните предмети. А астрологията изучава духовните закони, които са точно както физическите закони, само че са на едно невидимо ниво. Ако, примерно, човек знае всичките планети, къде са разположени, примерно, Слънцето му се намира във Везни, Венера му се намира във Везни, Слънцето му е в трети дом, Венера му е в четвърти дом, какви аспекти прати, така, не е толкова трудно да се досетим, ако го пуснем този човек по белия свят, какви случки ще му се случат. И физически затова тук трябва да направим това разграничение, че тази книга, която пак подчертавам дебело, всеки един човек с половин един час време на ден, с отворено сърце и добро желание, може сам да се научи да си прави тези неща, да се самоопознава и горе-долу да си навигира, използвайки свободната воля от тук нататък, какво ще му се случва нататък през живота. За кой пример се сещаш в европейската, западната или в световната архитектура, където да присъства зодиакалното колело? Например, корицата на книгата. Така. Това къде се намира? Това реално ли е? Предполагам, че реално трябва да видим художествения редактор на книгата. Това трябва да е Венеция. Предполагам, но аз... Крилатия лъв. Да, символиката е много интересна, защото аз без да имам никаква връзка с редакторката на книгата, те ми показаха два варианта накрая. Единият беше малко по-различен от този, но общо дето картинката беше една и съща. Аз много си я харесах още самото начало, когато ми я показаха. И изобщо смятам, че Кибея свърши страхотна работа по художественото оформление на книгата. Той е като едно произведение на печатарското изкуство. Но много интересна символиката, която просто по случайност пак слагам в кавички тази дума, защото нищо случайно не се случва, избрах да сложат лъв отзад, а мой изгряващ знак е лъв. И изобщо лъва е символ на съзазиданието, на креативността, на това как искаме всичко да се развива, да се... Има го в знака на Кибея. Има го и в знака на Кибея, точно така. И просто, значи, явно нищо не е било случайно. Много е и красива книгата, да. Така че нашите слушатели ще я познаят, ще отличат от другите книги и си едно голямо познание и да кажа едно бижу за домашната библиотека. И тук може ли да направя обаче едно уточнение също, защото някои хора се плашат, като видят размера на книгата, че е 600 страници и казват, о, аз това не мога да го прочита. Тази книга не се чете от кора до кора. Това е един вид буквар, това е един вид справочник, има ги всички планетарни разположения, но след като си направите изчисленията, които са дадени в първата глава на книгата, тя е 20 странички, не повече, оттам нататък изваждате само тези текстове, които на вас са ви нужни. Например, изваждате си, да кажем, Венера в трети дом, примерно. Но аз като астролог трябва да напиша Венера в първи, във втори, във трети и така нататък по всички домове. Тоест, от книгата, примерно, изваждате около 50-60 страници, които се отнасят само за вас и това е цялото тълкование за вашия хороскоп. По същия начин може да направите и за жена си, за детето си, за родителите си, за приятелите си и така нататък. Не е нужно книгата да четете от кора до кора и затова съм казал отпред, разтълкувайте хороскопа си сами. Напълно възможно. Аз лично смятам на първо време, защото съм я чела от тук от там. То така се чете, да, между прочим, от тук от там. Но първо ще я подвържа
Може би ще й поръчам някаква специална под вързията да стои за внуците. Аз мисля, че тази книга няма да си... Не мисля, аз съм убеден, че тази книга не може да си загуби стойността във времето, защото, пак казваме, тя не е за предсказание. Както един буквар не може да си загуби стойността във времето, защото буквите са едни и същи, така и една книга за начална астрология, един буквар по начална астрология, не може да си загуби стойността във времето. Той може да се преиздава, може да се пренаписва, може да използват някакви други слабо променени изрази, но основата винаги ще бъде тази. Защото тук не става въпрос за предсказание, а става въпрос за себепознание. И пак ще се върна на това. Примерно, като питаме някой: ти познаваш ли себе си? Понякога имам клиенти и казват: ми да, разбира се, аз знам всичко за себе си. Викам: колко страници може да напиши за себе си? Ето тук давам ти едни бели листа, напиши се, опиши си характера. Никой не е успял да напише повече от половин страничка, най-много една страничка за себе си. Аз пиша 60-70 страници за човек, който не съм виждал през живота си. И между прочим, и тази половина страничка, една страничка, не винаги е обективна. Нали знаете, че човек по принцип много трудно така обективно себе познава себе си. Нали, то това е, всички много хора, примерно да речем, или се подценяват, или се надценяват. И много рядко са така точно по средата да могат обективно да познават себе си. А е казано: човеку, познай себе си. Това е основната цел на книгата. И аз, без да знам, когато съм започнал да я пиша преди 2 години, Кибея има фактически цяла поредица, която се казва "Човеку, познай себе си". И тази книга много добре се вписа именно в тази поредица, която Кибея издава. Астрологът Любомир Червенков наживо подари радио в часа на синята мъгла. Часа на синята мъгла. Часа на синята мъгла. Часа на синята мъгла. Часа на